в Лидъл и малко натоварено може да бъде. Има доста хора, но какво се прави? Пазаруваме си. Това е нашата количка, ето там. Така, здравейте. Аз се хвърлям до кука и чакам Памела малко за изглеждане. Може да не мъча вече много. Айде. Мога да ма... Правих чантата за... Направо за нова година после. И... директно... За да не се занимавам, после си оправям чанта и директно да с нея. Така, чакайте, 150 ще се чакате вън къде е пането. Тъй включвам се пак, видях някъде. Ще къде? Вижте ми косичката. Не съм чак такова момче. Сега чакаме да дойде. Така. Вижте колко е красиво тук. Това плана о изящество. Опаджам се пана адрес машото. Шон бой. Песвам за си мисли част стил, мама. А цел. Зигра. Така, гайбито и слепто относят нещата към заведението. Аз памето, че ме са плетен старам топмацки. Поскадилчво без чуда не пам. Майко как я прекара, ако знаете. То са ако влезе в блока. Тя в кръговото ли каза или на спирката, или на блока? Какво каза там? Трудно е. Чакайте, стойте. Ето таксиджета. 10,68. Сега ще видим памет. Вижте. Попаме мейнец. Стейте, че тук някакъв таксиджет ще работите. Ще работи, че има. Добре. Трудна работа да ти обещая. И да ти дам телефона си и да ти кажа, няма проблеми. Мой съм на златните, мой съм... Не знам. Сигурна работа. Така че и да звъни след 5 минути, след 10 ще дойде кола. Си, някой ще дигне. Да, бе. От къде е такова? Владислав някъде? Не, от малко. Какво можеш да разкажеш? Нищо, че приличам на онкоболна. Да, да не си говорим гречески. Знаеш, колко ще взема да ги напишем с коректора? То може и тези. Защото не могат да се надерат и после не мога да ги носиш, значи аз си мисля да взема едни други. Тези ми подарихте за рождение като деца, като игра. Те там се забавят. Шумни хора бързо се разбират. Наистина. Тя къде живее? Така надолу. Намериш гърдади. Да стика ма. И кой ми вика? Дали сега го чу как каза? И да ти дам номера ми. Нали не знам къде ще съм, може съм на златни, това. Па той човека при това води разговор с някаква жена и обясняваше как той ще пие една ракийка само до вечера. Аз съм някаква... Моля, смисъл? Трябва да направим един транзишън. Благодарим. И така в кайса спира. Един дето... Ти кайса ли са Владислава? Не ли Владислава? Не Владислава отбира нагоре. То Владислава след кайса, аз мислех, че кайса е след Владислава. Не, аз исках нещо да разказвам, но забравих. Ами добре, чао. Трябва да купят цигари на нашите цигари. Представи сте. Така, и сега ще си правим плитки. Памет измисля една брутална идея, обаче ще разберете после. И това е, което мога да ви кажа. Тук има едно кученце, вижте много е сладко. Вижте го. Познайте в коментарите как се казва. Вау, да. Само ще ви кажа, че започва с буквата А. Това е. Скоро чак. Съм била на такава. Ужас. Изглеждам много болно. Болно? Да. Камера. Мали видиш. Не вижда така на живо, буквално. Ето казаха ли ви го? Казаха ви го. Това е дебел и тук е обаче Саня само. Това виж най-романтично. A few moments later. Здравейте, сега
Сега ще изпушим една цигарка и трябва бързо. Вижте ми Вижте ми плечицата. Много е хубаво. Добре, че е Вали тук. Да, обърни се и ти да се видиш. харесвам, е много сладка. Обърни се и ти да се видиш. И физиономичка. Are we there yet? Yes! Oh! Супер нелепо. Маля камерата ми като чета. Съм супер нелепо, защото мъхна този огромен сак. И съм мега оправена. Заебе, после ще обяснявам. Здравейте, ние сме с Габи. Съм снимаш на 30 кадъра, бе. На какво снимаш? Това нормално, здравейте. Здравейте, сигурно ще е станало. Чакаме Венци, управителката ни, защото тя реши, че ще празнува нов ден с нас. Тя е, че Габи малко си висок не става. Чакай. Да. Are you serious right now, bro? Хора, вижте прекрасния град. Горе е по-разреден в музика. Вие спасят, сам се снимат. Сега съм снимам. Хора, аз трябва да се снимам, разбирате ли? Разбирате ли, трябва да се снимам. Значи, не знам защо хора на камера... Трябва да я слагам. Хора, на живо, супер много се харесвам. Супер много се харесвам на живо. Буквално обожавам се, разбирате ли? Обаче погледнали са в камера, в нищо. Разбирате ли? Ох, тези 3 часа ли ще сте запачали? Не. Сега няма да се актуализират на някакъв Чакай, там той като платно. Не вярно съм хора. Изобщо, не знам защо пуснах светкавица, не знам какво снимам. Ти снимаш какво? Да. Преди вижте ми цици. Мой цветкавици. Ох, да, тук сега слизаме, отиваме към бара. Какво мислите за нашата визия? Тя сега е ужасна. Сак за сак. От 2 метра. Нека за си сакчета. Вратително. Пристигнахте. Модела сам се чисти седа. Опа! Твърде много са надупи. Бейбите, защо чистиш така? Ох! Габи, разбирам защо се азил. Майко, тук много мръсно е. Ми няма кой да изчисти. Добре, че на нова година светът да го изчисти. Виждаш ли бе? Много позор. Защо само позор? Не знам какво снимам, много не близо. И сега си снимах аз, обаче Пепито забрави да снимам. Моите резултати ще ги видите, а после ще има още. Габи също гледаш така. Не им предлагаш секс, нали? Да. Не, тя вече снима. Ох, хора. Дай да направя на транзишън. Спри го. Няма да го спра. За коп? Иди на отделно. Здравейте, транзишън! Виж всичко станало преди това, за да сме на по-рано. Присна този диван. И аз към начин на дивана. Папа ми трябва да ми каже да си изправим главата. И аз как се очаква да те хвана така? Не знам как те прецениш. Тъй направо застани. Ами много дали. 1 hour later. Майко реши. Що ни казва, бе, Пепито, така плакалка не слушала?
1 minute 37 seconds later. Супер фейк. Но, отиваме да видим микрофона, защото тук да работи. Тук долу има друго парти. И да, сега снимаме тук. Ти колко ма гледат. Пепи, Марко, ти ще питаш? Има ли някакви падали? Само така? Мисията успешна, откраднахме. Да, трябва да държим бъд. Много е студено. Вижте, те трябва да са в Ай! Ще останеш без още дни. Мисля, пак трябва да спа. Това ще е супер тъп влог пак, защото нищо не снимахме. Нищичко! Аз микрофона. Е тук. Ръката ми май пак си на микрофона. Мале, много съм красива. Да, много ясно. Ти приличам на рандом. Взех от къщи. Just doing our little part to make sure that our products do not aid in harming environments like this one here, where animals live and thrive, and they work. There's an endangered species right there. Габля, го кажи пак. Свидетелство на кой е по-помен. Аз по значи я знам. Мога да ви кажа стихче. Отечество любезно, как хубаво си ти, как чудно си седее небето, безкрайно, как чудно ума. Забравя го. Аз съм Нинджа, Нинджа, кой изпее твоята песен? Имаш ли пари? О, тигре, О, тигре, имаш ли пари? Имаш ли пари?
Пряко, най-забавно. За много години! Посрещахме нова година, гледаме зарядка, тя не е много интересна. Да, просто не бях яла и така не сме. Чест направи снимка с всички, с голямата ми компания. Къде сте? Това не е снимка, но да. Аз мога да го споря като снимка, чакай. Чакайте, ще направя. Шахала година. Така с моите приятели. Спомням, пежнаро. Да, опал съждам. Вайсна прибив. Ето ги така моите други приятели. Ето ги. Учам сада купиясвам да пия. А всички сам са подигравка. Дон дуан минака вант. Baby, Happy New Year. Аз снимам така нещо. Здраве, Пами! Здраве, Габи! Бати тъпата не, шегувам се много яка много здрава. И сега се напие, ще видят тез. 20 лева. 20 лева. Сега ще видят какво ще се случва. Come on to, baby, don't you need me like I need you now. Sleep tomorrow. Ами хора, най-дебилите май не са Никито и Данито, мисля, че сме аз и Габито, които буквално в 12 и 20 вече плющим. Така. Направо хора, много сме яки. Ами такива хапваме си, пиваме си. Такива сме. Ще пеем Беки.
Колко изядоха на май за 2 години напред бях 2 грозди вече. Докато няма да ям, аз вече ядох за 2 години напред.